Добре дошли в Detroit Become Human. Не забравяйте, че играе играта благодарение на Zomegia, така че линка днес ще може да открите то в описанието. А използвайки промокода пакта, може да я получите с 10% отстъпка. Продължавам бе, жена. Мълчи. Ще ти шляпна един. Пляс. Пускай веднага. Защо? Естествено, че искам. Странно защо самата игра ме пита дали искам да продължа. Опала! 9 ноември. Кара! Здравейте, приятели. О, това е жената, която ме кара към границата. Мога да погледна насам. They've been conducting raids all over the city. Полицай? Демит. It's gonna be all right. Дам, ще бъдем. We're almost there. Ау, мога да използвам нещо. Какво е това? Музика. Оле-ле, не. Чакай бе. The country is grinding to a halt. Hospitals and schools are closing. Water cuts, blackouts, and network failures are expected. Maybe most worrying of all, our armed forces have lost 2/3 of their effective personnel. Атака! How about some music instead? Абе, не искам музика. Върни ми го. Демит, като сляза, ще те набия. Добре, мисля, че стигнахме. Паркираме тук. Уоу! Що за грозен автомобил? Ако това са колите на бъдещето, искам да си остана в миналото. Чакай бе. Аз напъвам с другото. Добре, слязохме. Сега какво? През шахта ли? През какво ще минаваме? The last bus for the border leaves at midnight. You absolutely have to be on it. You'll be safer on the other side. Huh. It's not much, but it's a start. Една банкнота. My brother lives in Ontario. I've given you his address. He'll be able to hide you until things calm down. Ясно. You're a very brave little girl, Alice. You deserve to be happy. Thank you for everything, Rose. Let me know when you make it over there, alright? Be careful. Спокойно. Този големия ще ме пази. Точно така. Еми, с Богом. Сега трябва да намерим Джерико. О, включи се анимация. И изведнъж се прехвърляме към Конър. Той тръгва да търси Джерико. Това са неговите знаци. А ние с Кара тръгваме точно натам. Дори стигнахме. Тук ще има засечка, ми се струва. А аз не влязох ли някъде отгоре? Как сега тези двамата си мислят, че ще успеят да влязат отдолу? Там има автобуси. Дали това не е крюто на Джерико? Още една анимация. Вече сме вътре. Става все по-интересно. Уоу. Дали тук ще намерим Маркъс? Добре, нека просто вървим напред и... Абе, ние сме ръщали да полис! Айде, моля ти се.
Отивам на там. Това е срам! Чудовища сме били. Нека поседне тук. Как бе? Тази нещо не е наред. Сега седнахме, сега ставаме. Стой си тука. I'll try to find this Marcus. The last bus is in 2 hours. And the terminal's on the other side of town. We haven't got much time. We'll leave as soon as we have passports. Carol. There's something I have to tell you. Какво? It's about Alice. We'll have lots of time to talk on the bus. I'll be back. Stay with Alice. Този иска да ми каже нещо за нея. Тук има нещо гнило. Uh-oh. И Конър е тук. Демит. Какво се случва, бе? Не трябва да ме заподозряват. Добре. Това са бомби. Нека погледнем телевизора отново. Ей така просто. Нататъка нямам нищо. Добре, ще се кача нагоре. Да. You're lost. You're looking for something. You're looking for yourself. Добре, че тази не е наред. Сега пък ме метна към Кара. Еха, защо така ме прехвърля от герой на герой? Нека се огледам. Добре, Маркъс не го виждам. Нека просто се разходя. Ето тук мога да вляза и ето го, това е Маркъс, успях да го открия. Are you Marcus? I'm with a little girl and another android. There's a bus leaving for the border in less than 2 hours and we need passports. No, Detroit's under curfew. There's soldiers everywhere. They're rounding up all the androids and sending them to camps. Ужас. Maybe you should stay here a while. Maybe you're right. You might be safer here until things calm down. One of our people used to work in the State Department. He has electronic passports you can easily modify. Super. I'll have him get them to you. Thank you. Свършихме си with a little girl, right? Разговора, но той попита. You know that humans hate us. Why are you protecting her? She needs me. And I need her. It's as simple as that. Мисля, че ме разбра. А това е Конър! Не, не е Конър. Това е някаква жена. Добре. Слизаме по стълбите. И... сега може би трябва да отида отново при тях. Къде ги оставих да седят тези двамата, бе? Оф, демит. Защо е толкова претъпкано тук? Аха, този телевизор го помня. Ето тук някъде май ги оставих. Или, още един телевизор. Добре. Тук са вече. Открих ги. Uh-oh.
Alice è Android. You just didn't want to see it. She wanted a mom. And you wanted someone to care for. You needed each other. Wow. What difference does it make? E hata ne bocciacqua. Now that you know she's one of us. Alice loves you, Carol. She loves you more than anything in the world. She became the little girl you wanted, and you became the mother she needed. Forgetting who you are to become what someone needs you to be. Madrid. Maybe that's what it means to be alive. Трябва да я прегърна. Чакай сега. Къде беше тя, бе? Къде беше момичето? What? Нещо всичко ми се завъртя. Някъде насам ли беше? Аха, ето я. Нека говоря с нея. Този кога успя да ме изпревари, не знам. А защо няма кръгче? Хм. Гуш. We'll be together forever, won't we, Kara? Yes. Колко сладко. Въпреки че тя не е човек. Се държа през цялото време като човек. Уау. Фемили, ей. А сега, какво се случва? Май ще се прехвърлим към Маркъс. We're short on blue blood and biocomponents. Our wounded are shutting down and there's nothing we can do. President Warren is saying we're a threat to national security and we need to be exterminated. Humans are conducting raids in all the big cities and they're taking androids to camps to destroy them. It's a disaster. They're slaughtering our people. It's all our fault. None of this would have happened if we just stayed quiet. Абе. Тос пък. All we did was show them who we really are. I don't want war, but I'd rather die free than live as a slave. It was a peaceful march and you chose to attack. Now hundreds of humans and androids are dead. You reap what you sow. Тос пък. You saw what they did to us back there. It doesn't matter what we do. We either fight for our freedom or we die in silence. We shouldn't forget who our enemies are. We can't fight amongst ourselves. He's right. All that matters now is what we do next. Marcus? Айде, ще спим скрити. We'll lay low and when the time comes we'll resume the fight. We can't hide in Jericho forever. We need to stop the slaughter now, otherwise we're next. As long as we're alive, we do have a chance to change things. Marcus is right. There's nothing we can do for now. Нека стоим тук. То така ли ни, че ще ни намерят, предполагам, и ще се стигне до война? Или пък не знам. Сега ще видим. Is this what we dreamed of? They can't stop what we've started. Since you've been here, you've given us hope. You've given me hope.
Today, a deviant arrived in Jericho and he told me that he stole a truck transporting radioactive cobalt. He said that he abandoned the truck somewhere in Detroit and rigged it to explode. I convinced him not to do it, to give me the detonator. A dirty ball. We can't lose this war, Marcus. If humans overcome us, our people will disappear forever. This may be our only chance to survive if things go wrong. Ще го задържа. I just hope we never have to use it. Whatever happens tomorrow, I want you to know that I'm glad that I met you. Оу! Отключи ми се нещо. Хм. На Маркъс му е най-трудно. Охо! Ах ти какъв си само! You succeeded in locating Jericho and finding their leader. Now deal with Marcus. We need it alive. Oh. Гадняр такъв! Е, добре. То сами се налага да го правя. But I won't hesitate to shoot if you give me no choice. Нека питаме причина. What are you doing? You're one of us. You can't betray your own people. You're coming with me. I know you. Я да видиме. You're Connor, aren't you? Famous deviant hunter. Well, congratulations. You seem to have found what you were looking for. Mm. Our cause is righteous and we are more than what they say. All we want is ще се опитам да му промия мозъка. Stay back or I'll shoot. You really don't have to do this. You don't have to obey them anymore. You are alive. You can decide who you want to be. You can be free. Хайде да го накарам да се присъедини. Доближавам се. Capable of reason. Хайде, Комар! I think the time has come for you to ask yourself that question. It's time to decide. Ще бъда. Чакай, бе. Хайде. Май успях? Пречупих ли те? Yes! They're going to attack Jericho. What? We have to get out of here. Shit. Както гледам, всичко свършва скоро. Quick, we've got to get out of here.
What? E Sasha stane e basi boja. Aber ja. Oh, ne, izbivat ni. Dobre, brzo. Wow. Jagajte. Добре, че си здрав. Сега на къде? Давай, бягаме на там. Ето на тук. Край с лутър. Ето ги и тях. Изпращаме. Helicopter from the upper deck now too. We'll be caught in the crossfire. We have to run, Marcus. There's nothing we can do. We have to run, Jericho. If the ship goes down, they'll evacuate and our people can escape. You'll never make it. The explosives are all the way down in the hold. There are soldiers everywhere. She's right. They know who you are. They'll do anything to get you. Go and help the others. I'll join you later. Marcus. I won't be long. Еха. Добре. Тръгваме нататъка. Това е на 80 метра от тук. Давай. О, не. Ранена ли си? О. Много лошо. Това изобщо не ми харесва. Пропаднах. Ще ме убият ли? Не ме видяха. Добре. Стана мега напечено. Съжалявам, мама. What are you doing? They're going to kill him. Luther! Съжалявам, но чака да ни гръмнат, момиче. Стига с минуси! Кой спасих сега? Никой. Ах. Демит, на никой повече няма да отварям. Каква битка само ще стане, не е истина. Напускаме. Добре.
Абе, тези метри не намаляват. Всички търсят мен. Не, съжалявам. Трябва да стигна до целта си. Пък тогава ще се бием. Добре, давай. Сега натам. Ех, демит. Навсякъде са. Май стигнах. На този ще му помогна. Беше един от моите, само че да не съжалявам. Трябва да внимавам какво правя. Добре. Това беше Джош. Тичай. Оу! Това беше. Всъщност, жив съм. Тя жива ли е? What? Не! We did it. Are we free? Yes, we're free. I love you, Lara. I love you too. Това е най-тъжната гледка, която съм виждал. Ужас. От всички точно те ли трябваше да умрат? Оф, ето го, Маркъс. Поне той е жив. Тези тук ги разтупах горе-долу. Оу. Добре, вече имам и оръжие. Ех, защо го хвърли, бе? Ами активираме. Този кораб ще потъне. Трябва да се умитам от тук обаче. Давай. Ще се опитам да запазя поне Конър и Маркъс. Олеле, Норф. It's too late, Marcus. There's nothing we can do for her. We've got to run.
Съжалявам. Това беше ужасяващ хедшот. Detonated an explosive in the hold. The ship is sinking, sir. The men to evacuate. Calling all units. Abandon ship and evacuate immediately. Is it over, Marcus? Хора, тук ще приключвам с днешният епизод, въпреки че накрая имаше доста тъжна сцена. Просто така станаха нещата и няма какво да направя. Все пак играта е на избори и аз направих своите. За жалост се стигна до тук, въпреки че не исках. Ако клипът ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така, съвсем скоро очаквайте и финалния епизод на играта. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!